Магнезият е един от най-популярните минерали сред хранителните добавки и за съжаление е вторият най-дефицитен микронутриент в човешкия организъм след витамин D. Каква е реалната роля на магнезия в нашия режим и какви ползи можем да извлечем при неговата употреба? Какъв магнезий е най-добре да приемаме? В новото ни видео ще научите как и защо да включите минерала в своя режим. Магнезият е един от най-значимите кофактори в човешкото тяло, наред с цинка и манган. Той притежава способността да се свързва с ензимите и да служи като катализатор на техните функции. Именно магнезият е минерала, за който се смята, че участва в най-много ензимни реакции и това го прави критичен елемент за поддържане на нормалното състояние на организма. Магнезият е един от най-разпространените минерали в природата и играе есенциална роля в функциите на всеки жив организъм. Той се съдържа във всяка клетка и участва активно в производството на аденозин трифосфат, основната единица енергия за клетките. Самият минерал участва в над 300 ензимни реакции, свързани с производството на енергия и синтеза на ДНК и РНК. Един от най-честите въпроси към нас е как да се набавите магнези от храната. Минералът се съдържа в много храни, като почти всички са с растителен произход. В животинските храни концентрациите на магнезии са далеч по-ниски. Сред най-богатите източници са зърнените храни, семената, ядките, какаовите зърна, кафето и някои билки и зеленчуци. Основен проблем при растителните храни е тяхното подлагане на термична обработка и загубата на голяма част от полезните им вещества. Така при рафинирането на семена или зърнените продукти се губи почти цялото съдържание на магнезии. Подобен е ефектът и при термичната обработка на какаото за кулинарни цели, като съдържанието на магнезий намалява. Това директно ни отправя към една от най-ключовите теми за магнезия, а именно неговия дефицит в тялото. Типичната западна диета не е богата на магнезий. Допринасящ фактор за неговия дефицит, както вече споменахме, е термичната обработка на повечето източници. Това далеч не означава, че не можем да се набавяме минерал от хранителния режим, трябва просто да сме по-внимателни. Причина за магнезиев дефицит могат да бъдат и конкретни болестни състояния, особено такива на храносмилателния тракт, като болест на Крон или при хора, страдащи от бъбречни проблеми и диабет, поради засиленото изхвърляне на минерала през урината. Магнезиевият дефицит не винаги се свързва с остри здравословни проблеми в краткосрочен план, но такива могат да се проявят при дефицит за дълги периоди от време. Първите прояви са спад в имунната система, загуба на апетит, умора и слабост. Ако тялото е в състояние на дефицит за по-дълъг период от време, могат да се проявят мускулни крампи, вкучаненост, изтръпване, промени в настроението и поведението и промяна в сърдечния ритъм. Както вече споменахме, магнезият е есенциален минерал, който участва в множество ензимни процеси в производството на енергия за клетките. Неговата употреба като хранителна добавка може да има и директни ползи или неутрализира негативните последици от дефицит. Една от основните ползи от употребата на магнезий се свързва с въглехидратния метаболизъм. Предполага се, че ниските нива на магнезий могат да ускорят проявата на инсулинова резистентност. От друга страна, самият диабет или инсулиновата резистентност спомага за дефицита на магнезий в тялото. Изследванията до момента са противоречиви, но повечето тестове, използващи високи дози магнези, потвърждават ползите от минерала при третирането на висока кръвна захар и подобряване на инсулиновата чувствителност. Дефицитът на магнези се свързва и с състояния като депресия, нервност и рязка промяна на настроението. Самият минерал има изразен успокояващ ефект върху нервната система, като потенциалните му свойства са свързани с успокояване, намаляване на агресията и нервните изблици, влиянието върху мозъчните процеси и паметта. Магнезият директно подобрява качеството на съня, като има силен синергичен ефект с мелатонина. Той може да спомага и при главоболие и мигрена. Най-достоверни и категорични са научните изследвания, които наблюдават влиянието на магнезия върху сърдечното здраве и кръвното налягане. Именно изследвания върху хора отбелязват свойството на магнезия да понижава кръвното налягане, като ефектът е пряко обвързан с баланса на калий, натрий и калций. Минералът понижава както систоличното, така и диастоличното кръвно налягане. Допълнително научните наблюдения потвърждават, че високите нива на магнези могат да понижат риска от коронарни сърдечни проблеми, сърдечни спазми и инфаркт.
Магнезият е масово използван в спорта, но има ли реални ползи? Дефицитът на магнези може да доведе до мускулна умора и мускулни крампи. Твърди се, че употребата на магнези от спортисти може да намали тези прояви. В случая реални ползи ще има, ако въпросните прояви действително са причинени от магнезиев дефицит. Не може обаче да очаквате, че допълнителният прием на магнези ще подобри мускулното представяне или ще неутрализира драстично мускулната умора. Отдавна се твърди, че магнезият пряко участва в калциевия метаболизъм и играе важна роля в костната плътност и запазването на костната маса. При конкретни изследвания върху възрастни хора и жени в менопауза, допълнителният прием на магнези отбелязва увеличаване на минералните концентрации и костната плътност и намаляване на фрактурите. Магнезият също така е една от есенциалните хранителни добавки за бременни жени. Голямо ревю от 2020 година обобщава ползите от магнезия при бременни жени, които се изразяват понижен риск от хоспитализация, подобрение в здравето на новородените и понижаване на систоличното кръвно налягане при бременни жени по време на късната бременност. Дневната доза на магнезия може да зависи от много фактори, като например възраст, състояние на дефицит или наличие на здравословни проблеми. Повечето международни институции имат сходни препоръки. Дневната препоръчителна доза в България е 250 мг, докато Американски институт по медицина препоръчва дневна доза от 350 мг за лица над 18 години. Тези препоръки се отнасят за общото количество магнезий на ден, независимо дали от храната или като хранителна добавка. Много здравни специалисти препоръчват 400 мг дневен прием на магнезий за мъже и за жени. Обикновено тези дози се отнасят за нормално активен индивид, който консумира средно 2000 килокалории дневно. Тази доза може да бъде по-висока при определени обстоятелства. Така, например, при дефицит или при засилена физическа активност, дневната доза може да бъде завишена до 600 мг. Най-вероятно ще срещнете и препоръки за още по-високи дози, но в случая препоръчваме да подходите с внимание и да се консултирате с лекар преди подобно начинание. При прием на препоръчителните дози от минерала не трябва да се страхувате от нежелани странични ефекти. Магнезият не се отличава с токсичност и няма реални вреди при здрави индивиди. Внимавайте с употребата на високи дози за дълги периоди от време. При някои хора магнезият може да предизвика лаксативен ефект и това е негово типично свойство. Магнезият е сравнително лесно усвоим минерал. Той се усвоява през тънките черва, като различните източници твърдят за усвояемост между 30 и 67%. Биоактивността на магнезия като хранителна добавка зависи от голяма степен от веществото, с което той е съединен. Накратко можем да разделим формите на магнезии на две основни категории – хелатни или органични и нехелатни или неорганични. Неорганичните съединения са такива, при които минералът се свързва с други метали или неорганични вещества. Такива форми са магнезия в оксид и магнезия в карбонат. Те се отличават с по-слаба усвояемост и биоактивност и не ги препоръчваме като източник на магнези. Магнезият се съединява и с органични вещества, които могат да бъдат соли или аминокиселини. Тези форми са известни като хелатни. Най-популярните сред тях са магнезиев цитрат, магнезиев бисклицинат и магнезиев аспартат. Почти всички научни изследвания до момента показват далеч по-добра усвояемост при хелатните форми и затова те трябва да бъдат основния ви избор като хранителна добавка. Магнезият може успешно да се комбинира с други вещества и това може да има реални ползи по отношение на определен търсен ефект, защото минералът често проявява синергични свойства с други витамини и минерали. Една от най-известните комбинации е тази на магнези с витамин B6 или цинк. Именно това съчетание е в основата на патентования комплекс ЗМА. Магнезият и цинкът притежават синергични свойства при въздействието върху инсулиновата чувствителност, сънят и ензимния метаболизъм. Когато магнезия се приема с цел поддържане на нервната система и регулиране на стреса, се препоръчва неговото комбиниране с витамин B6 или B-комплекс. Особена е функцията на витамин B6, който пряко участва при използването на магнезия в тялото. Магнезият може да се комбинира и с аминокиселината таурин. Съществуват няколко изследвания, които демонстрират ползи от едновременен прием на таурин и магнезия за защита на сърцето от инфаркт или увреждания и спомагане за здравословното състояние на кръвоносните съдове. Двете добавки имат потенциални ползи при подобряване на инсулиновата чувствителност и потискане на депресията. Не на последно място, магнезият може да се комбинира успешно с калци и витамин D. Освен факта, че трите елемента се балансират помежду си, те имат синергичен ефект върху загубата на костна маса и поддържане на костната плътност.
Магнезият е сред най-важните хранителни елементи, които трябва да присъстват в диетата ни. За активно спортуващите той е също толкова важен, колкото и протеина. Ако искаш да научиш повече за ролята на протеина, не пропускай да гледаш нашето видео по темата. Междувременно не пропускайте да посетите сайта на BBTeam, който ще може да научите още много за хранителните добавки в безплатните ни материали. Благодарим също и на нашите партньори за възможността да заснемем това видео в тяхната зала за високоинтензивни функционални тренировки Skillbox Baetama. До скоро!